Така, здравейте. Включвам се да кажа, че взех доста глупави решения, които ми костваха зверски много днеска. Бях на $30 да се мина в фандет акаунта. И какво стана? 3 трейда подред с хипермалък стоп-лос. То буквално вече бях, в смисъл, толкова добре вървеше всичко, че накрая работите се прецакаха заради тези $30, които уж бяха елементарни да се направят, но ми изиграха много лоша шега. И овертрейднах буквално, ще кача снимка, съм на 99 цента от това да си хитна daily stop loss лимита. Значи, наистина просто не знам как да процедирам. Отвратително се чувствам. В смисъл, днеска беше ден, в който да ги убия след такива трейдове. Седмицата е хиперпрофитала и ми остават $30, за да приключа първа фаза от това акаунта. И какво правя аз? Влизам в 2-3 трейда. Губя естествено първите два. Третия му тръгва зверски добре. Мен ми трябва вече около $120 да кажем да го мина. Той, или мисля, че около 140 даже, да, нещо такова. Значи, когато станаха 120, или точни цифри не мога да кажа, ще слагам скриншоти да разберете за какво говоря тук някъде. Останаха ми около $20-30 пак. Аз съм да кажем на $140 профит. И в смисъл цената падна оттам. Нали? След това на по-висок таймфрейм гледам работите. Булиш. Нали? Всичко е булиш. Местя 100% надолу от нас да стане на $100. Оттам тръгва. Хитва ми предишния стоп-лос. Връща нагоре. Вече се успокоявам. Вече съм на плюс пак $50-60-70. И си казвам. Да се преместя ли стоп-лоса пак на брейкива, да не го ли преместя. Не го местя. Цената тръгва нагоре. За сигурно 3 минути бях $150. Направих зверско движение и остават ми пак $20-30 до take profit. Аз съм спокоен вече. Докато съм спокоен, не гледах чартовете, не исках да ги гледам. Просто исках да не вземам пак такива мерки, да изляза, пак да ми останат $30, да вляза в сделка, пак да не стане. Исках да го приключа. И цената надолу, златото, нямам идея защо, какво стана, откъде реагира, какво се случи, никакви конфлуенси нямаше. Цената изкарама. Аз бях сложил стоп-лоса на $110-20. Изкарама цената и оттам пак се тръгна в посоката на булш. Просто, честно ви казвам, толкова гадно не съм се чувствал в трейдинга нямам идея от колко време. Направо се чувствам все едно съм най-слабият трейдър, който съществува. Най-глупавите решения, ама то наистина не се прави така. В смисъл, аз трябваше да следя за хубав сетъп, да вляза в сетъпа, както ще си вляза да спечеля с $200. Аз слагам някакви малки стоп-лосове, гледам примерно, че има реакция с деманца, примерно, или от някаква такава зона на сапорт, пускам в обратната посока заради реакцията, изкарвам, влизам обратно, sell buy, редувам. Направо се чувствам отвратително, много глупа решения взех. Наистина, направо нямам коментар, утре няма да се трейдва, понеже утре има хипер много новини, няма защо да гледам сетъп и пак да губя. И вече ще гледам за сряда и за четвъртък някакви сетъпи. Заради това правя този клип да ви обясня, че в трейдинга няма нищо сигурно. Това, че съм направил, че съм на $40 разстояние от минаването на първа фаза, не означава нищо. Аз мислех, че днеска минавам на 100% и това ми е проблем, че направих всичко да мина аз днеска тази фаза и това ми изигра тази шега, която
Направо пазара днеска се изгаври с мен. Аз направо буквално бях като някаква ученичка в цикъл. Влизам в позиция, излизам, изкарвам, вкарвам $150 плюс $50 минус, а, $40 ентри, скача цената, след 2 секунди пак съм на минус и някакви такива работи. Направо ви казвам, по-зле не съм се чувствал. Честно ви казвам, много тъпо решение взех днеска да правя всичко само за да ми се получи трейда. Наистина много грозно, много. Изобщо не трябва да се случват такива работи точно сега. И от сега нататък наистина мисля да не гледам за повече от една позиция на ден и то, когато вляза в позиция, ще гледам да я държа наистина, както съм казвал и в другите клипове по 1-2 дена, защото ето влязах в позиция там преди петък ли беше, четвъртък ли беше, не мога да спомня точно, в позиция на злато, нали, която беше наистина много, много хубаво ентри, още в началото на бул тренда, който още върви. Тренда още върви. А аз до сега, ако просто бях държал позицията, не бях правил нищо, аз даже не ми трябваше да гледам пазара. Слагам си само алърти на новите lower high-ове и когато цялата мине новия lower high, тогава вече мога да сложа и стоп лоса там и да си мърдам стоп лоса на всеки lower high, който прави. Higher low по-точно. Като тръгва нагоре, като се направи новия low, слагам стоп лоса на него. Тръгва, прави нов, слагам стопа. И абсолютно работите щяха да се наредят. Обаче проблема какъв е, че аз тези неща ги бях ги изчислил да стана така. Аз казах, че ще държа трейда до петък. Ако бях държал трейда до петък, аз щях да съм вече с минат фъндет акаунт. А аз какво направих? Видях някакъв профит. Първото, което е, аз щях да го отруя този профит, аз с един трейд щях да мина фъндет акаунт. Така, видях някакъв профит. Какво направих? Затворих позицията, следя някакви ентрита вече тръгналия тренд нагоре, който по всяко време може да ретрейсне и да ме изкара. И риск реворда е по-малък. Аз се занимавам повече, направо си късам нервите за нищо. Значи, от цялата така, от утре няма да се трейдва. От сряда мисля, че почвам наистина да слушам това, което и да си изпълнявам най-вече работи, които казвам. Щом съм казал, че ще държа трейда 1-2 дена, или щом съм си казал, че на таргета ми да кажем $300, нали, так е тех профита, държа, за да не стават такива прости. И да бях изкарал профита на $150, там $140, щяха пак да ми останат $20-30, ще влява в сделка. Пак не мога да гарантирам, че ще стане. Щеш да падне, да кажем, цената и нямаш да стане. Идеята на днескашния трейд беше с един трейд да изляза от позицията. Ако не стане, пробвам втори път максимум, приключвам за деня, изгубил съм $50-60. Какво стана днеска? И изгубил съм $299 и 1 цент и ми остават 99 цента, за да прецакам акаунта. И аз такова нещо не бях правил, до така прецизност гледах да вля до последния цент да вля в трейд, че преябах абсолютно всичко. Нямам коментар. Надявам се да не правите моите грешки, заради това ги правят тези клипчета. Наистина да разберете, че в трейдинга тези неща са неизбежни и сега го правя този клип и аз хем като ви го кажа на вас, хем и аз да го послушам това нещо и да го разбера най-вече. И така, ще се включа вече пак с трейда в сряда. Чао!